неочакван край, истории с неочакван край, Букучка, ти си буклук. Черна кола, черна маска. Никога не се разхождайте в гората, опасно е, гадно е, зловещо е, през вечерта не се разхождайте. Благодаря. Един път в една гора се разхождала стара жена. И стара жена имала цел. Отивала всеки път до най-близкия магазин до себе си и отвличала децата със сладки. Вика, искате ли да ядете сладко? И децата викат, да, искаме. Всяко дете все пак обича сладки. И децата се фащат на нейната клонка. И някой викат да, някой викат не. И се обняли за част време.